Aynen, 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 a
Sorry.
Thank you.
Алилуя, слава на Бога! Айде се молиме тогава да дадете подаръците. Става ли така? Ние благословихме детето, да благословиме близките, родините. Това прави голяма връзка в махалата, в рода ни. Всички вече ставаме повече и повече свързани и ставаме род повече махалата. Боже, благодарим ти за малкия Данаил, за Джавид. Боже, благодарим ти за подаръка, която ти даде на Каймет и на Снако, и на техните родители, да бъдат насърчени, благословени. Така цялата ни общност, Боже, да живее за Тебе и за Твоята слава, Боже. Ние Ти отдаваме почет и чест единствено на Тебе. За поколението, които Те обичат и са християни, които ще изпълнят Твоята воля. Благодарим Ти. Амин. В името на Исус. Yeah.
Каже едно съобщение, тръгна някаква болест върху момчетата, идват в една фондация, от 2-3 часа до 4 ще направят изследване безплатни. Тук е и от медиаторката, ти ще дойде зеля. Добре да дойде, защото различни болести, спинове има, понеже много развати има, хепатити. Добре всички да дойдат безплатно на преглед в църквата. Сега двата се идват. Ей, тук повече тя ще ви каже. Всички момчета трябва да минат, защото както чуваме за разврати, някой да няма спини, да не стане бела. Всички момчета трябва да минат. Добре ще е. Близките дават дарове. Това е кръстника, кръстника Джавид. Колко пари даде? 500! А да ръкопляскаме, Бог да го благослови кръстника. Алелуя, браво. Другите да кажем и да е. А? Другия родина. 30 лева дават Фердито. На Масоро съпругата Зина и тя даде пари, не можа да видя колко са. 20 лева, 100 лева дава Мишо. Слава на Бога. Адчето дава 20 лева на мъти дъщерята. Ти се лева дава ги си на Жишката, на Сенчо, съпругата на Жишка дъщерята. Алелуя! Казвате и живи здрав Танаил. Даниил е библейско име, един от най-силните пророци, който казва за края на света. Той казва за края на света. Казвайте веднага. Да,
da usijam treba moć nosi nam ovo i samo tuk je treba bila u slavosti najdje tu sad veliko da usijam treba moć nosi nam ovo i samo tuk je treba bila u slavosti najdje tu sad. Моята съпруга, моята единствена съпруга Алтънка, дава 50 лева. Бог да я благослови. И ние имаме момиче, Сатка роди днеска. Имаме момиче и се казва Авигея. На цар да видиш съпругата. Авигея се казва. Значи нашата радост. От Ленята на Каймет, името забравих, извиня. Айтена дава златна обица на 2 грама на племеника, на племеничката сина, така ли? Бог да те благослови, теб и семейството ти. Аз съм и диджей. Едно. И моя зет Ботио, Сапка и Ботио дават 50 лева и те са щастливи, Бог да ги благослови. Другата седмица ние сме наред. За дрехи, за детето, за го малко шкафче, за туалетната. Бог да е благослови. Толче, за туалета. Thank you.
kodum sinja deva, moćno sinja mogu i samo tu kje deva bila. U slavu si, magije tu sta. Veliko da sinja deva, moćno sinja mogu i samo tu kje deva bila. U slavu si, magije tu sta. Аз не може да виждам, само помагайте ми. Лелка дават. Това е бабата, дядото. Лелка, шкафче за дрехите. Цял комплект и орган за бебето, за леглото. Да, хубави маркови дрехи. Марка! Кой е това? За супа, пампаничка за супа. Браво! Браво! Който не е видял бебето, ще видите бял, хубав, рус. Само на Бога, да се радват. Има ли още? Много дрехи давате, браво! Само на Бога! Още комплекти, браво! Браво, браво. Да, още за момчето, комплекти, още ансузи, дънки с риска. Бог да ви благослови бабите и дядоците. Така е, ново поколение. Сега баба Зине продължава да дава. Дънките дава. Халат, одяло, хавлийка, пак комплекти, пелини, пак комплекти. Това комплект риска се лече, панталон. Охо! Бако тял. Да. Американско ще го гледаме, американски начин. Чорапи, комплекти, пельо, тишета и бе, резерва да има. Пелени, Бог да те благослови. И люлка, само Бога. Така трябва да бъде да помагаме. Все по което каза модат на делясма, Получам яшелци, кирпича, темелята и джува. Би трябва да помагаме на поколението да им стане лесно. Бог да ви благослови родителите и близките. Айде пак идва тук. Тя е на бабата, сестрата. Пак баба, тя се води баба. Значи тя дава корито, лиген и кофа. Бог да я благослови. Сама жена. Поздрави. Бог да я благослови. Да, това е надолу съпругата. Хубав. Отява син Марково, става на Бога. Вижте колко много си държиме махалата. Все има хора не харесват махалата. Все казват проблемите, няма проблеми. Махалата е рай. Даже доказано, че е най-ниска престъпност от ромските махали в Казанлък. Е, виж, никой не хвърля да иш. Всеки се радва, не ли вярно? Всеки помага. Става на Бога за това. Давай, всички дигайте ръцете, хвалете Бога, ти танцувайте! Алелуя!
Ina sutka svetina, taj storo mu i vinagi te vlaskaro. Tu izbavine tu pomagine, ne povtorimo, del tu sinja. Sutka svetina, sutka svetina, taj storo mu i vinagi te vlaskaro. Сијанмо боги, само тук је теба била у сладости, мање ту са. Велико да усинја небо мошно, сијанмо боги, само тук је теба била у сладости, мање ту са. Тутка звалина, тутка слепина, тај тору му и винаги те макаро. Unknown caller. Tutka, Palina, Tutka.
Ovački. Mačo babu. Ma? Idaj. Al Arif. Arif, podavaj. Arif. А что, будь завтра мост до камеры. Тихо, вышли. Вышли, а где там дальше кидай? Хайди, дай, мачо. Надо решить ты. Шерфо, хайди у турнире? Ну, а что, мальчик? Ну, давай. Ну, хамма, разжуля. Hadi gidin otur masaya nereye? Davay oturun. Çak sesi valla bak. Davay masaya gidin. İçeride mi yiyeceğiz? Bakalım. İçeride koyalım. Dur hocam. Şey koya ver değil mi? Yani. Alın orada oturun yiyin. Tek çatal var burada. Peki siyah da dik. Su istek. Ben katıda kızanız geri çanta. Aa, Atçe nerede? Burada. Otuz nerede? А как только прилетает, то можно жаловаться. О, много лавочек, слишком много. Морой чистый. Ари, чабар марс, вот тут он где-то. Миткотки. Bora bir kodla sonra ayrı tanrı. Ama yine problemi. Kim kastardı? Hatta ricem ay kostipçe. Sastir esnimi. Se ve selam, idare ya da selam.